че през 2005 ще бъде много щастлив един от вас. И той ще спечели 200 000 лева. Само не знам кой. Тази вечер обаче трябва да се разделите с още един от вас. Зрителите са готови със своето решение. Зейнеп, Зара. Къщата на Big Brother след 2 минути трябва да напусне. Зейнеп, това си ти. Моли, Влада, Зейнеп, имаш 2 минути да напуснеш къщата на Big Brother. Мога ви кажа, че се кара чудесно. Най-хубавото време беше тук. Ти да не знаеш как ти отправя. Сега сега да отправиш. Ти че пана най-хубавото момент е. Знаеш ли тук? Аз си говорим обаче. От 6 до 3 почти месец. 28 дни. Точно 28 дни. Lasciatemi cantare.